Сега ние имаме малко спешна работа. Тя е свързана с плуване, но басейнът е сладководен и е пълен с бебета. Мария, не знам дали гледаш. При мен е инструктора по бебешко плуване, свободен стил. Деница Чубанова. Деница, здравей. Здравей. Сега, плуване с бебета ми се струва като плуване с делфини. Човек да си наеме бебе да плува с него ли или просто да научи бебето си да плува? Тук не го разбрах. Да, основното е да се научи бебето да плува. А що? Делфините плуват, бебетата също могат да плуват от малки. А защо ни е това? Питам. За да може децата да са по-силни. Израстват от малки, могат да плуват. Всички деца могат да ходят, могат да се движат, да се хранят сами, но не всички могат да плуват, ако нямат достъп до вода. Добре, дете, преди да се родят, са в вода. В смисъл някакси в течност, окоплодна, ясно. В смисъл, водата не им е неприсъщо нещо. Знаят как да се държат в нея. Но имам чувството, че просто се забравя това нещо. Да, забравя се и точно това се стремим да го запази. Умението. Кога ви се роди тази идея? Преди 8 години много търсих басейн, който да е подходящ за бебета. Преди това доста време чаках и това е нещо, което промени изцяло начина ми на мислене. Децата, които идват да плуват, стават много бързо силни, много бързо израстват и за мен това беше голям стимул, защото имам 3 деца. Аз съм дългогодишен състезател по синхронно плуване и за мен това е една сбъдната мечта. Деца да могат да плуват. Ма много ли бързо се учат? Защото аз наистина имам страх, че могат да се отдавят просто. Не могат да се отдавят, когато са с нас. Ние ги подготвяме така, че да могат да влязат съвсем спокойно, да се научат бързо, качествено и да преминават големи разстояния. Плувайки? Плувайки. Какъв стил? Сега колкото могат, разбира се. Стил е бебешки. Бебешки стил се казва. По-скоро като... След определена възраст, след 4 годинки, вече може да говорим за изграждане на стил. Добре. Необходимо ли е родителите да могат да плуват? Не. Важно е да са спокойни, да са уверени, да искат да опитат, да имат желание. Да не истеризират. Защото сигурно се случва. Много е важно човек да си каже, нека да опитам. Добре, какво трябва да знаем за плуването? С бебе или на бебе? Сега вече аз не знам. този басейн го знам къде е дори. Да, плуването за бебета е едно приключение. То започва още от как си подготвим раницата и отидем към басейна. Когато влезем вътре, всичко е настроено спрямо детето. Нашия подход е много насочен към децата, за да можете да се чувстват спокойни, уверени. И това е един вид за тях изживяване, което не могат по друг начин да го изживеят. Това е когато детето влезе във водата, то е безтегловност. То е в една приятна, стимулираща среда, в която може да се придвижва. Кое бебе може да се придвижи преди да е проходило? Нито едно, но в водата съвсем спокойно може да се придвижи, да поеме въздух. По-лесно ще му е да преплува до вас, отколкото да доходи до нас. Да. В случая, гравитацията пречи. Добре, това хлор не пречи ли на децата? Техните ученца, тая кожа не е ли тънка? Нашите басейни са с много малки количества хлор. Всъщност 2 от басейните са солени, а 2 от басейните са с използване на кислород. Много са приятни, няма лютене на очите. Всъщност ние винаги се предпазваме от хлорта и не я предпочитаме в заниманията и затова използваме такива басейни. Сега пускате снимки на бебета под вода. Аз не виждам нито едно, което да му е неприятно. А бебетата под вода как се учат? Много... ето го плюкна и вижте как тръгна. И сирита. Всъщност това е подготовка. Ние ги подготвяме да могат да се потопят без проблем. Изглежда за някои хора много стряскащо, но всъщност това е инстинкт, който те го имат и много приятно се получава за детето, защото те са отворени и са спокойни. И когато има родител близък с тях, на който те имат доверие, се получава. Нещата стават доста по-бързо. Трябва ли родителите да са заедно с детето? Не. Да, хубаво. Да ги виждат, да знаят, че са там. Заедно са във водата. Кога трябва да почнем да ги водим тези? Това са малки деца. Да, ето тези са 8-9 месечни бебенца. Горе-долу 3-месечна възраст вече започват да се справят с едно занимание. Преди това също е препоръчително да започнат от самото раждане, както падне пъпчето. Така че това... Вече могат спокойно да влизат по басейните. По басейните след 3 месеца. Така. Какъв подход за обучение използвате? Използваме подхода на Bird Light, това е английска система, която поставя детето в центъра на обучението. Те са много спокойни, като
като действие към децата. Много... Ние също уважаваме децата. Всяко дете при нас има право да бъде изчакано, да бъде готово. Не ги натискаме, без напрежение децата се учат. И колко време продължава един урок? Към 30 минути до 45 максимум. След това умората идва, децата спят много добре. Това за родителите е една добра вест, както се казва. Да, хранят се по-добре. Сега, както се и досетих, но вие го потвърдихте, всички деца, бебета имат вроден инстинкт за как да се държат във вода, как да не глътнат вода и така нататък. Това обаче означава ли, че всички след това стават добри пловци? Да, когато детето участва в подход, който е настроен спрямо него, тогава децата могат да плуват без никакъв проблем през целия си живот. Това остава умение. Това не се губи. Когато детето има достъп до вода, то си остава винаги в синхрон с вода. А за температурата на водата? Температурата като грижовна майка, дали да питам. Да. Колко да са? Знам, едните термометри, като се къпат бебета, то е страшно. В басейните не е чак толкова топла. Да. Ние не искаме водата да е твърде топла, за да може да не се отпускат твърде много децата. Между 30-32 градуса обикновено е. Това е топло? Да, много е приятно и затова децата се отпускат, много добре се свикват. Е хубаво да Да, закаляваме. Аз ги виждам тук. Гледам през цялото време снимки, които пускат нашите колеги. Виждам деца, които абсолютно без никакъв страх са повечето под водата, така нахилени, усмихнати. Да. Връщат ли се повече, така като по-отраснат? Поздравяват ли ви? Вие сте ме научили да плувам? Не ме познават много, защото ние сме с шапки, малко сме дегизирани. Малко приличате на други същества от друга планета. Ние сме с неопрени, така не винаги ни различават навънка. Добре, аз много ви благодаря за това нещо. Гледам такива хубави усмихнати бебета. Ако някога се здобия с бебе, по какъвто и да е било повод и начин, и ако ми се доплува, ще знам да кого да се обадя. Мария, не знам дали гледаш, аз вече съвсем буквално си плувам в свои води с бебетата. Сега малко по-сериозно.